създаването на обектът може да премине, за жалост не преминава. Правим локален блок. Да, това, което току-що направих, се нарича локален анонимен блок и реши проблема с видимостта на променливата. Още един чар за програмиране. Наличието на локални променливи, които да използваме. Така че да извършим инициализацията. Този синтаксис се налага поради използването на локална променлива. Анонимният блок на практика задава обсъд на видимост и време на живот на съответните локални променливи. Аз сега ще си направя още такива променливи, така че да мога да създам и триъгълниците, като ще направя опит да направя валиден триъгълник. За да бъде валиден триъгълникът, той трябва да получи свои координати в някаква зона. Съответно, хиксът ще увелича с единица и ще дам възможност дори с тройка и ще дам възможност като деление да е тройка. Не, всъщност x плюс единица, y ще увелича с 3, което ми гарантира да е по-високо точката. А при следващият координат ще направя хиксът задължително по-голямо 3, а y координатата с 1, което се надявам да позволи генерирането винаги на валиден триъгълник. Така, съответно 3 точки. Виждаме, че по случайен начин в момента в списъка с фигури имаме триъгълници и окръжности. Следва да направя върхове за първоъгълника за горен десен, като горен десен е достатъчно да кръстя променливата point и съответно да имам десятка плюс дори мога да нарека top left. Да спазвам все пак имената, като ширините оставам отново да се получават по случайен начин. Забелязваме, че вече в списъкът от фигури попадат и правоъгълници. С това преработването на примера, така че да използваме поточните операции при визуализация и подходът за композиция, т.е. не всичко, което моделираме в съответният клас, да се получава през наследяване, а чрез вграждане на обект от друг клас е приключен.
За да приключим текущата сесия по добавяне на програмен код, отново проверяваме файловете, които са претърпяли промяна, като също може да проверим редовете, които са били подменени. Следва добавяне на всички променени файлове в Stage зоната и публикуване в локалното хранилище. Използване на point обекти. С командата push изпращаме локалните промени от локалното хранилище в отдалеченото хранилище. За да проследим тези промени, произвеждаме страницата и забелязваме хешкод на текущия commit. Хубаво е винаги, когато изпратим код в отдалеченото хранилище, да направим оглеждане на това, което сме постигнали, за да сме сигурни, че в отдалеченото хранилище действително присъстват нещата, които ние сме предвидили за добавяне или корекция. В момента виждаме само последният ни commit, последният ни локален commit във вътрешността на проекта. Може да се забележи граф диаграмата, на която след малко ще установим двата последователни комита. Тъй като ние направихме едно междинно комитване. Ето тук. Системите за контрол на версиите имат точно тази функция и възможност да прегледате какви неща са се случвали в предходни промени по проекта, които са попаднали вече в отдалеченото хранилище. С това този пример го смятаме за приключен. Той може да послужи само единствено с образователна цел. Не би намерил някаква реална практическо използване.